Здравейте хора, днес ще снимам така какво има на моята тоалетка. Държа продуктите си на тези три рафта. Тук са четките ми, олио и един крем, а тук е същинската част от козметиката ви. Та ще започна първо с този рафт и нека да започнем. В ето това панече са нещата, които са за най-лекият грим, който ползвам. То се случва рядко, но просто ще ви го покажа. Това е гъбичката ми, с която нанасям фондиотенът ми. Тъй като кожата не се нуждае от коректор, го използвам и като коректор. То е на Formar Sheer Makeup. Това е огледалото ми от палитрата на Ruby Rose, но не го изхвърлих и просто го запазих. Здрасти, защото мислех, че ще ми потрябва, както и става. Това са две мостри на парфюми с много женствена миризма. Едната е на Ambre Noir. Мирише изключително сладникаво и приятно. Аз обичам по-сладникави парфюми, така че ми допада. Следващата е на Evidence. Също много хубава марка на парфюм и много женствена. Това е мостричка от една боя за коса на Daisy Klein шампуан и две клечки за уши, с които нанасям по ъглите на устните ми гланцове или червила. В това второто панече имам един балсам, който си направих за устни сама. Едно червило на Bois de Rose Sombre Dark Rosewood, номерът е 545. Lip гласът ми на Brooklyn, много елегантна марка и много нежен цвят. Балсамът ми на Disney Star с блестящи частички. Един гланц, който е старичък, номерът е 12 и марката се изтрила. Един молив, който обичам да комбинирам с липглоса на Brooklyn. Получава се много матов цвят на сенки на устните. И това е лип балмът ми на Umbrella, който е с мириш на пъпиш и уникален. Тук е другата част, обикновени сухи кърпички на Тойчер, мисля, че са турски. Един балсам за ръце на Рубела с мирис на папая, много хубав. Спиралата ми на SS и гланцът ми на Umbrella. Памук и тампончета на Ipek, 100% памук, в кръгла форма. Декорация. Парфюмът ми на Bonbon Malizia Hygen Bubble. Дезинфектантът ми за ръце на Рефанс. Приятна миризма. Това е на Forte. 110 мл лъкочистител. Любимият ми парфюм на Caldian. Това е парфюмът на Dior за Strawberry с алоевера. Мирише малко стипцав, но е приятен за деня. Два крема за тяло, единият е на Venus и на Garnier. Това е една хининова вода, която става и за коса и за почистване на лице. И това е парфюмът ми на Хана Монтана с много момичешка и ежедневна миризма. Просто си го слагам постоянно и знам, че изглежда детски, но просто е върхът за мен. От тази страна е едно бебешко олио и този крем на Адерма за едни петна. Тук имам три четки. Едната е професионална за изправена сайз, другата е от Jumbo, третата е на Brush. Тук са учебниците ми, чантата ми, несесерът ми, сертификат и огледалото ми. Това беше, хора, всичко. Ако ви е харесало, дайте thumbs up и се абонирайте за каналът ми. Чао!